Тук му реши човек да си тръгне и да не може да си тръгне, защото има нещо ново за снимане. Така, в случай имаме козлета. Чии са тия козлета не е ясно. Няма. Две козлета вече втори път идват до тук. Няма. Я че гледам да си тръгна без да ги изплаша. Някакъв пинчер се задава. Тихо ти. Тихо казах. Казах тихо. Стига се прави на куче, не си куче. Не си куче, казах ти. Махай се от тук. Мишок. Мишок казах. Мишок. Мишок не ми се прави на куче, ти казах. Ти си мишок, аре махай се от тук. Бягай, айде, бягай, ти казвам, бягай. Бягай, бе. Бягай, не ми се прави на куче, защото не си. Айде. Отивам да си взема и аз багажа и да си ходя най-накрая. Мишока върви след мене. Прави се на тарикат. Гледай го, върви след мене, значи. Мишок. Като се обърна, върви след мене. Като се обърна срещу него, спира. Опазих си прасковите да не ми ги задат козлетите. Ей го Мишок. Мишок! Виж как знаеш, че за тебе говоря. Ей, каква си мишка, значи. Къде ги пазиш тия двамата, те ще изядат, бе. Чуваш ли какво ти казвам? Айде бягай оттам. Тия двамата тебе ще изядат. Какво се правиш, че ги пазиш? Ти си Мишок. Мишка. Не се прави, че душиш нещо. Хич, не ми се прави на куче. Не си куче. Казах, не си куче. И не дай да ми ръмжиш. Добре. Айде, всичките разбраха, бягай сега вече от тук. Леко пък вие, леко ще минете през мен. Ей, виж, викат ви. Айде, марш тук. Мишок, айде бягай ти с тях. Айде стига си се правил на куче, бягай от тук. Овче си тъп. Айде, виждам, че те е страх. Айде бягай веднага. Мишка с мишка, значи. Много ти е лесно да се правиш на куче от разстояние, нали? Мишок. Аз ще дойда. Ще дойда, казах. Ти си мишка. Мишка с мишките. Айде, вие яще тук, айде. Айде, ще ви оставя с мишката. Мишок. Маца, виждаш ли? Той ти даде фирана някъде. Мишок.